откусите за година. Кълна ти се. Ще прекарам от тук железницата, та дори и това да ми коства живота. Стегни се. Някой трябва да отиде в Китай и да доведе 2000 работници преди китайската нова година. Какво знам аз за Китай? Нищо. Ами научи тогава. Трябват ни мъже, не деца. Искаш да свършиш като баща си? Намери си сигурен подслон, тигърче. Имаш големи мечти. Имаш ли малка мечта? Гледайте! Оставаш малък. Премиерният за България мини-сериал «Железният път». Тази вечер от 23 часа. Само по BTV Cinema.